Здравейте, това видео го снимам вече за трети път, защото един път не се чува. Другия път изобщо не бях записал гласа, така че надявам се вече съм Кадир и ще правя такива видеа през този месец, защото чух, че ти помага с общуването, с комуникирането, с увереността и с всичко друго. И малко не знам защо дойдох тук да го казвам, точно сред гората, като има вятър. Мисля, че не мога да общувам и да говоря и да комуникирам толкова добре. Заради това правя тая поредица и ще правя реално целият месец, ще качвам такива видеа. Ще говоря по някакви теми. Имам си една книга, може да говоря от книгите или нещо, което ме интересува за деня. И просто ще гледам дали всеки ден да качвам такова видео в този канал. И да. Хубав остатък на деня.